за първия певец на Кореевите синове, песен за женски хор. Бог е прибежище и сила за нас, винаги изпитана помощ в напасти, затова няма да се оплашим, ако би се и земята поклатила, и планините се преместили сред моретата, ако и да бучат и да се вълнуват водите им, и планините да се тресат от надигането им. Има една река, чието води веселят Божия град, святото място, където обитава Всевишният. Бог е сред него, той няма да се поклати. Бог ще му помогне, и то при зазоряване. Развълнуваха се народите, разклатиха се царствата, нададе той гласа си, земята се разтопи. Господ на силите е с нас, прибежище е за нас Якововият Бог. Елате и вижте делата на Господа, какви опустошения е направил на земята. Прави да престанат войните до края на земята. Струшава лък и сломява копие, изгаря с огън колесници. Млъкнете и знайте, че аз съм Бог. Ще се възвися между народите, ще се възвися на земята. Господ на силите е с нас, прибежище е за нас Якововият Бог. За първия певец, псалом на Кореевите синове. Ръкопляскайте всички племена, викнете към Бога с тържествен глас, защото Всевишният Господ е страшен, велик цар е над цялата земя, покори племена под нас и народи под краката ни, избра за нас наследството ни, превъзходната земя на Яков, когато възлюби. Възлезе Бог с възклицание, Господ с тръбен глас. Пейте на Бога, пейте, пейте на нашия цар, пейте, защото Бог е цар на цялата земя. Пейте с разбиране. Бог царува над народите. Бог седи на святия си престол. Началниците на племената се събраха, за да станат народ на Бога Авраамов, защото земните защитници принадлежат на Бога, който е превъзвишен. Псаломска песен на Кореевите синове. Велик е Господ и твърде достохвален в града на нашия Бог, в своя свят хълм, красив по възвисеността си. Радост на цялата земя е хълмът Сион, където по северните му страни е градът на Великия цар. В палатите му Бог е познат като прибежище, защото ето, царете се събраха, всички преминаха. Те като видяха, почудиха се, смутиха се, спуснаха се на бяг. Трепет ги обзе там, болки като нараждаща жена. С източния вятър ти съкрушаваш търсийските кораби. Каквото бяхме чули, това и видяхме в града на Господа на силите, в града на нашия Бог, който Бог и довек ще утвърди. Размишляваме, Боже, за Твоето милосърдие сред Твоя храм, според името Ти, Боже, и хвалата Ти до краищата на земята. Десницата Ти е пълна с правда. Нека се весели хълмът Сион, нека се радват юдейските дъщери заради Твоите справедливи отсъждания. Обиколете Сион и го обходете, пребройте кулите му, обърнете внимание на укрепленията му, разгледайте палатите му, за да го разказвате на поколението след вас, защото този Бог е наш Бог до вечни векове, той ще ни ръководи дори до смърт. За първия певец, псалом на Кореевите синове. Слушайте това всички племена, внимавайте всички жители на вселената, и ниско поставени, и високо поставени, богати и бедни заедно. Устата ми ще говорят мъдрост, и размислите на сърцето ми ще бъдат за разумни неща. Ще наведа към притча ухото си, ще изложа на арфа гатанката си. Защо да се боя във време на бедствие, когато ме обкръжи беззаконието до петите? От онези, които уповават на имота си и се хвалят с голямото си богатство, нито един не може никак да изкупи брат си, нито да даде на Бога откуп за него, защото толкова скъп е откупът на душата им, че всеки трябва да се остави от това завинаги, за да живее вечно и да не види изтление. Защото гледа, че мъдрите умират и еднакво с тях погива безумният и несмисленият и оставят богатството си на други. Тайната им мисъл е, че домовете им ще траят вечно и жилищата им от род в род. Наричат земите си със своите имена. Но човекът не пребъдва в чест,
прилича на животните, които загиват. Това е пътят на безумните, но пак идващите след тях хора одобряват думите им. Определени са като овце за преизподнята, смъртта им ще бъде овчар, и праведните ще ги обладаят призори, и красотата им ще повехне, като преизподнята остава жилище на всеки един от тях. Но Бог ще изкупи душата ми от силата на преизподнята, защото ще ме приеме. Не бой се, когато забогатее човек, когато се умножи славата на дома му, защото когато умре, няма да вземе със себе си нищо, нито ще мине славата му на друг след него. Ако и да е облажавал душата си приживе, и хората да те хвалят, когато правиш добро на себе си, пак ще отиде при рода на бащите си, които никога няма да видят светлина. Човек, който е на почет, а не разбира, прилича на животните, които загиват. Асафов псалом. Господ Бог Йехова е говорил и призовал земята от изгряването на слънцето до залязването му. От Сион, съвършенството на красотата, Бог е възсиял. Нашият Бог ще дойде и няма да мълчи. Ще има пред него огън поглъщащ и около него силна буря. Ще призове небесата отгоре и земята, за да съди народа си, като казва: Съберете ми моите светии, които сключиха с мен завет с жертви, и небесата ще известят правдата му, защото сам Бог е съдия. Слушайте, народе мой, и ще говоря, Израелю, и ще заявя пред теб: Бог, твоят Бог съм аз. Не искам да ти изоблеча поради жертвите ти, нито поради твоите всеизгаряния, които са винаги пред мен. Не искам да приема теле от къщата ти, нито козли от стадата ти, защото мои са всички горски зверове и добитъкът, който е по хиляди хълмове. Познавам всички планински птици и полските зверове са в ума ми. Ако огладнеех, не щях да кажа на теб, защото моя е вселената и всичко, което има в нея. Ще ям ли аз месо от телета? Ще пия ли кръв от козли? Принеси на Бога жертва на хваление и изпълни на Всевишния оброците си, и ме призови в ден на напаст, и аз ще те избавя, и ти ще ме прославиш. Но на нечестивия Бог казва: Какво правиш ти, та разгласяваш моите наредби и разказваш завета ми с устата си, тъй като сам ти мразиш поука и хвърляш зад себе си моите думи? Ако видиш крадец, тичаш с него, и с прелюбодейците участваш, предаваш устата си на зло, и езикът ти устройва коварство. Като седиш, говориш против брат си, засяваш навред клетвата против сина на майка си. Понеже си сторил това, и аз премълчах, ти си помислил, че съм съвсем подобен на теб, но аз ще те изоблича и ще изредя всичко това пред очите ти. И така, разсъдете за това вие, които забравяте Бога, да не би да ви разкъсам, без да се намери кой да ви избави. Който принася жертва на хвала, той ме прославя, и на онзи, който оправя пътя си, ще покажа Божието спасение. Притчи Соломонови. Мъдър син радва баща си, а безумен син е тъга за майка си. Съкровища, придобити с неправда, не ползват, а правдата избавя от смърт. Господ няма да остави да гладува душата на праведния, но отхвърля злобното желание на нечестивите. Ленивата ръка докарва бедност, а трудолюбивата ръка обогатява. Който събира лятно време, той е разумен син, а който спи по жътва, той е син, който докарва срам. Благословения почиват върху главата на праведния, а устата на нечестивите покриват насилие. Паметта на праведния е благословена, а името на нечестивите ще изгние. Мъдрият по сърце приема заповеди, а безумният бъбривец пада. Който ходи непорочно, ходи безопасно, а който изкривява пътищата си, ще се познае. Който намигва с око, докарва скръб, а безумният бъбривец пада. Устата на праведния са извор на живот, а устата на нечестивите покриват насилие. Омразата повдига раздори, а любовта покрива всички грешки. В устните на разумния се намира мъдрост, а тоягата е за гърба на безумния. Мъдрите запазват знанието, а устата на безумния са близка гибел,
Имотът на богатия е неговият укрепен град, а съсипия за бедните е тяхната бедност. Заплатата на праведния е за живот, а благоуспяването на нечестивия е за грях. Който внимава в изобличението е по пътя към живот, а който пренебрегва мъмренето се заблуждава. Който тъй омраза има лъжливи устни, и който възгласява клевета е безумен. В многото говорене грехът е неизбежен, а който въздържа устните си е разумен. Езикът на праведния е избрано сребро, сърцето на нечестивите струва малко. Устните на праведния хранят мнозина, а безумните умират от нямане на разум. Благословението Господне обогатява, и трудът на човека няма да прибави нищо. Злотворството е като избавление за безумния, така е и мъдростта на разумния човек. Това, от което се страхува нечестивият, ще го постигне, а желанието на праведните ще се изпълни. Както отминава вихрушката, така и нечестивият изчезва, а праведният има вечна основа. Както е оцетът за зъбите и димът за очите, така е ленивият за онези, които го пращат. Страхът от Господа прибавя дни, а годините на нечестивите се съкръщават. Надеждата на праведните е радост, а очакването на нечестивите е напразно. Пътят Господен е крепост за непорочния и съсипване за онези, които вършат беззаконие. Праведният никога няма да се поклати, а нечестивите няма да населят земята. От устата на праведния блика мъдрост, а лъжливият език ще бъде отрязан. Устните на праведния знаят приятното заслушане, а устата на нечестивите говорят извратено.